Къде? Може ли? Това е така. Вие го познават се? Ето сега, ти ще направиш юртата, тя ще направи дърворезбата за юртата. Дърворезбата ни за това говоря, аз съм я забелязал, следа ви работи, много ми харесват. Ходих там при приятеля ви. Еми това е. Всъщност радвам се, че се запознахме. Айде после пак. Може да направим един нов проект. Заповядайте.